Какво става, хора? Аз съм Слендърбой и снимам това видео относно канала, който правим аз, Слендърбой и още двама приятели. Ще снимаме канал, наречен BGBC, нали съкратено, но всъщност значи BG Gameplay Video Commentators. Добре, толкова имена пробвах. Исках да сме Bulgarian Gameplay Commentators, но не ставаше това. Не значение, си дойде на въпроса. Ще снимаме на тази игра и тези игри. Дори на кошче. Не, това не е игра, това там стрия. Това ще ни е снимката. Тук не се вижда хубаво. Не е про скилс направена. Имам крак на Technic Launcher. Да. Имам и крак на Bandicam, който може вечно да записва. Вечно. Не знам дали може вечно, но определено може на 10 минути. Да, не знам каква е програмата. Изобщо. Програмата е това нещо. Изобщо не знам за кое. Това е видеото. Ще качваме се по-често и по-често, който има такова. Не забравяйте да се сабскрайбнете, да лайкнете и така нататък. Сега се насладете на това видео. Това беше яко. Що така си хилиш като някой травестито гей? Достигаме, човек! Всичко цепи на поразия. Цепи на поразия. Аре, Хилке, ела, тенис. Мерси. Но като съм афака така. Кой го щупи това, бе? Кой ли го изчупил? Който го изчупил трябва да е много лош. Идиот! Я вода. Не! What the fuck? Ще ми посягаш ли вече с меч и без меч? Урече! Що? Направя си такава. Такова си ще направила с луна. Пътечка. Да. Що да я използваш? Там единствено има кобур. И що, който го е правил това мап е бил много мощен. Падна ли, бе? Не, изкачих се по стълбата. Падна ли, бе? Ти падна, бе! Ти! Ама аз се хванах, бе, на едно сърце съм. Откъде знаеш, че си на едно сърце? Откъде знаеш? Опа. Нападнах Виктор. Защото те от село. Хванах на някой меч. И смятам това и да направя. Чули вулкана? На баши не мога да се вървиш толкова силно, доколкото пръдна. Сега ще ти разкажа работата, само дето не снимай. Добре, махам. Готово спрях. Готово, дълзнах го. Майка ви дай, възпрете се, бе! Много се зли, аз честно там.